Така, здравейте всички, които гледате. Това е първото видео на канала ми Dynamix Play. Здравейте, динамични хора. Днес ще снимаме на Майнкрафт, класиката в днешно време. Малко тъпичка си пада заради блоковете навсякъде. Но това е. Днес ще снимаме с... Кажи си името бе. Rolemaster 59. Както виждате, съм започнал Survival. И гледайте малко скини ми. Готин ли ви? Не ме кефи само това знаме на Русия. Кое знаме? На Русия, на рамената ми. Така? Вие ги имаш в този сервер? Няма значение. Първо ще ви покажа какво съм направил до сега с един друг мой приятел Ръфа ВХУ, който започнахме Survival в този сервер. Както може би чувате още от тук, ако се чува. И пак, за 100. Вече имаме ферма, още вътре в къщата. Не F1 съм, за да се вижда по-добре. Ами, ще карам на F1. Ето тук е фермата. Има доста животни. Имаме само едно прасе, всичко друго са овце и кокошки. Има много инциденти, в които са се удушавали тук. What the fuck? Какво правиш тук? Свободно се разхождат из къщата. Ние сме пошара. Тук има най-различни неща, които сме правили. В този епизод смятам да ви покажа нещата, които сме направили до сега. И да изиграя една Hunger Games. От Hunger Games. Тук в този сервер има мини-игри. Името на сервера ще бъде долу в описанието и точно в този момент ще се изпиша на екраните ви. За този развъдник започнахме с един домашен любимец, който всъщност стана на това, който се казва, че кравата Гошо, за жалост умря. Той беше домашен любимец. Той не беше само домашен любимец, а и пич, както пише тук. Гошо, кравата. От 15.36 до 16.44 на 11.4.2015, което ще гаче 11 април тази година. Снимам с Camtasia Studio 7, така че който може да си снима. Аз мога да обработвам и да снимам, така че сега... Чакаме Hunger Games. Малко. И така, уважаеми зрители, стигнахме до тук. Ето това е фермата, мъничка е, сеем дини, моркови, картофи и пшеница в нея. Сега нека отидем да видим какво прави Ръха в... Не, аз пък Ръха в ФУ. Rolemaster и да отиваме на Hunger Games. Така. Доста цветна къща. Ще снимам. Чакай. Яла тук за една снимка. Ще направим едно селфи. Как ти работиш? Добре. Нека отиваме на Hunger Games. Добре. За да влезете на Hunger Games, понеже в този сервер има мини-игри, Чай само да направя. трябва да напишете SG Join 1. И сме тук. Сега ще спамим, да може да влезнат. Аз сега. Сега ще ги принудя да дойдат, като им кажа, че ще станат известни. Ще изрежа частта от клипа, в която ще чакаме. Така че ще започнем ето сега. Така, зрители, драги зрители, играта започва след 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Лагнаме. О, взех диня. О, взех 2 меча. Да ги убием още в началото. Майка бе. Лагнаме. Лесно. Перфектно. Браво, идеално! Защо не мога да го убия? Майки бе. Нека убием онзи в радни дни. Колко виж какво имаме? Колко виж? Да го убием, моля. Трябва някъде натам. О, пегли!
Аз следвам него. Аз съм пели, чада фаглена. Къде си? Как го ударих? Какво? Ей го отгледам. За къде си, бе? И да ги го бия вече 100 пъти. Защо? По лавата на къде? Оф, нищо. Главата наляво. Аз не знам. А къде сте, бе, човек? Аз имам 4 меча. Пак отива към къщата. Стига вече. Ето го, отива към къщата. Иван! Пано засада вече, край. Няма да да вземе меч. Майната ти. Кой там, мама? Как Билета. можеш? Видя ли ма? Не. Ето го долу. Аз си мисля, че не знае къде е. Че не знам къде е. Ето там. Ето го долу е. Ето ме би, аз него и не мога. Убий го. Не мога ли аз? What the? Обед. Ще умре по най-гадно възможен начин от хак. Бегай. Фак. Познавайте да жертва. Майките, се убия с Маргаритка. Мамка му. С гукачи, мама му. Добре, това ще бъде за този епизод. Не знам. Ето той е хак. Ми хак е. Това ще бъде за този епизод.